От Бюрото по труда в Добрич информират, че поради осложнената ситуация с COVID-19 за месеците ноември и декември 2020 на регистрираните безработни лица се предоставя възможност да проведат планираната среща в изпълнение на индивидуалния им план за действие дистанционно, като се свържат с трудовия си посредник, вместо да посещават Бюрото по труда. За целта е необходимо до датата, посочена в регистрационната им карта, безработните лица да се свържат с трудовия си посредник, за да отчетат възложената им стъпка от плана за действие и да набележат следващата, в съответствие с актуалната ситуация и възможностите за намиране на работа. Безработните лица могат да се обадят на посочения телефон или да изпратят съобщение по електронната поща. Неосъществената планирана среща на безработното лице с трудовия посредник, включително и по неприсъствен начин, съгласно Закона за насърчаване на заедостта, се счита за неизпълнение на плана за действие, което е основание за прекратяване на регистрацията.